Здравейте, казвам се Илия Идакиев, съосновател съм на малка фирма, която се казва Hillgrant. В нея главно разработвам уеб приложения, като основно пишем JavaScript с TypeScript. Ако сте се занимавали с JavaScript, може би често сте се сблъсквали с проблеми като липсата на autocompletion или подаване на различен тип параметър от този, който функцията очаква. Решението на тези проблеми е курса по TypeScript Advanced. Курса ще ви помогне да придобиете пълноценни умения за разработване на приложения с TypeScript, като за целта ще разгледаме теми като какво е типизирана система, работа с обектно-ориентирано програмиране в TypeScript, generics и декоратори. Също така ще разгледаме и доста други интересни теми в света на TypeScript. Курсът е подходящ за хора, които имат основни умения по програмиране с JavaScript и някакъв опит с Node.js. Ако имате умения и искате да ги надградите, очаквам ви на курса TypeScript Advanced.